И здравейте хора, аз съм Боби 10 Борисов и днеска, както сте прочели от заглавието, ще играем на снайпер vs тъв. Окей, нека да почваме. Ще бъдат бандит или обирджия, както искате ме наречете. За 100 играх миналата игра. Ахмед. Този път сме от един отбора. Целта. Към тук. Скок. Скачай. На коса, там на пъти. Не. Тичай. Ран. Убием. Всеки път ме убиват, бе! Не, един път не съм стигнал. Хора, снимах, ама ми се прецака играта. И мобизена. Снимах, точно скочих да вляза в вана и ме убих. Аз нещо не печелях. Отрупан съм в богатство, но иначе имам 650 долара и нова злато. Каската предпазва куршума. Добър избор. Тук само за пръв път. Това ли ще обираме, бе? Гад ти... Добре, че поне пари има. То наблюдава. Гледа към мене. Ма убие. Трима сме се събрали тук. Бързо! Тичай! Бързо! Не позволяй да те убие. Аз се изморих. Добре, толкова съм близо. Не, изморих се. Гадост. Ще успя. Най-после успях! Yes! Най-после. Дай, може. Браво. И той успя. Само остава то с каската. Той няма да успее обаче. Не, ще успее. Браво, всички успяхме. Yes. Почти 10 бона бата. Но са 9, не са 10. Бедни сте! Аз колко имам? 2000 нещо. Да. 2 бона. Не.
О, аз имам най-много. Обаче. Ето. 2 бона, 39 кинта бат. Те имат по 22 кинта, 34 и 28. Айдем да лън. Само че аз бях май втория, да. То беше първи, аз бях втори. 3 бона! Окей, хора, още една игра ще изиграеме. Защото сме пичове. Тайна агент. Hello, it is Borisov. Every good banker loves gadget. Okay, button. Okay. Топа и музика си има. Хе. Гати каската от Дини. Ще опитам пак да такова. Първи и втори няма значение, само да успея. Приготвил съм ви още една игра, която не знам дали ще ви хареса. Интересна е. Не сме ли много далечко, бе? Само че, тичай. Окей, къде мога да отида? А, да, там. Чакай, кой съм аз? А, то. Не! Не трябваше на тук. Сега ще ме убие. Не. Дали ще успея да мина? Не. Нищо не виждам. Успях. Бързо. Yes, бе! На толкова малко кръв. Този път сме близо до 10 бона. Опа. Аз май трябва сега да имам 3. Ако завидя. Окей. А не, аз имам 1000. Чай, защо имам 1000? Предатели! Защото бях най-бавния. Окей, хора. Да, чете вие колко съм си събрал. 4000 бона. Добре, хора, това беше от мен Боби 10 Борисов. Интересна беше за мен играта. Ако и на вас ви е харесала, може да ударите един палец нагоре и ще продължа да играя. И да, това беше от мен Боби 10 Борисов и ще се видим като се видим.